Здравейте, аз съм Инсайн Томан и сега играя в The Galaxy. Всички да кажат хей на YouTube и да започваме. Малко лаги. И така, започвам. Сега ще поиграя малко PvP. На лап PvP. Аз съм тем с този човек и този е малко голям хакер. Не си изпих лечката, това е лошо. Гледай, той ме налага. Малко ми лаги, не мога да играя PvP, ама става. Гледам още една лечка. Ахахаха. Почнал го. И това е. Да му напиша, защото флая на PvP е забранен. Опа, написах вечно флай, това е лошо. Сега ще му споделят как флай на PvP. Като си го включиш и се биеш през това време. Колко леки имаш? 23. Какъв е това? Той ми е тим. Закачим тук. Лаги ми. Много ясно. Имаш ли? Не. И то пишем F. И сега да ви покажа лаповете. Има лап енчант, лап ент, на лап. Сега това имаш ли хомни? Само му говоря.
кажа лаповете. Enchant, където може да се енчантваш неща, всеки знае. На Ender също има PvP. На евентите в The Galaxy са в събота и неделя от 9 часа. Фишинг, това е за рибата. Food, за храна, животни там. Жайл, когато направиш нещо нередно. Жайва там, не знам за колко са. Pet Help, преди няколко дена направиха Pet. Сега ще ви покажа. Опа. Ето го, сега ще го покажа. На спална го има. Ще го покажа. Сам дете го помиха. Направо ще отидем на Lab Pet Help. Те са го пълнили Pet. Ето сега. Pet Help. Пишете Pet Help. Pet Help. Написам 5. Не знам защо така става. Нещо е станало, нещо е бъгало. Иначе е интересно. Другите Portal Shop, тук се играе с портали. Събираш портали, взимаш си енчантнати. Ето, например, аз съм си кръстил тая брадва, тя е фул. Бат Бойко на мисия. Ето съм си обрал честа. PvP, това е където бяха и сега. Repair, това е за по-малки рангове, които нямат рангове. Shop. Всеки път има. Skyblock нещо не работи както трябва, ама ще го оправят. Lab SMS, има различни SMS-и. Аз съм донатор, най-силния ранг. 12 лева, има Ultimate 6 лева, Master 480 и Legend 240. Sprint Event, това е от евентите и състезание, тради, това е за такива неща, размяна. Турнир и експи. Това са лаповете. Има и плотове. Сега ще ви покажа единия плот моя. Имам два де. Това е единия плот. Тук ще направя херчоп, ама нещо не се получава. Тук си имам лиценз. Има и лиценз. Да ви кажа. Тук имаме различни неща. Всякакви. Ето, опа. Китовите, те са интересни китови. Има KitStar, The Galaxy Good и от Legend до Donato са от моя ранг. Ако имаш Donato, имаш всичките китове. Ако имаш Ultimate, имаш Legend, Master и Ultimate. И ако имаш Master, Legend и Master. И ако имаш Legend, Legend. Имаме си тест модове, различни неща. Другия ми плот. Той е по-така. Тук ще направим някакви неща. Моята бричка. Това е. Гледайте.